Те не взема някой друг да изготви. Не мога. Маня. Добре. Още мога. Колко човека сме? Не точно мъчоправно. Че знаеш само за вечерта, ли? Добре. Да, това е официалния. Иначе не официално, всеки може къде си иска да ходи. Ако разбрах, че има и друг се организира през деня. То не е шамдета ли тук? Вечерта, да, не, няма значение. Да, Владимир колеги ще легат на софи да пият нещо и това е пък вече да се завлечат. Айде на една страна. Добре. Как стане ми?